За мен България е моята родина и моята втора майка. Изключително горда съм, че съм българка и че в България има такава невероятна природа и такива кътчета. И ще съм много щастлива, ако до края на живота ми имам възможност да обиколя много повече от тези места. За хората на моята възраст бих им препоръчала да дойдат тук, да видят каква е красота, природата, чистият въздух и да изкачат връх Мусала, защото е прекрасно. Много съм горда със себе си, че вчера успях да се изкача до най-високия връх на Балканския полуостров, връх Мусала. Чувството, когато се качиш на върха, е невероятно. Просто самата мисъл, че си на такава надморска височина, те побиват тръпки. Гледката е невероятна. Просто трябва да дойде да се види, за да усетиш какво е чувството. Просто няма обяснение. Намираме се на 2000 метра надморска височина на станция на лифта от Боровец. Тук е връх Ястребец. Времето ни посрещна малко начумерено, облачно, тихо. Тръгваме. Много е важно да не се разкъсваме. Да няма бързащи напред и много изостанали. Ще се изчакваме. От връх Ястребец до хижа Мусала има 3 маршрута. Първият маршрут е по самото Било, там където се виждат в дясно и колоните от ски влека. Ние ще бъдем в средния път. Това е пътя към хижа Мусала. Там трябва да бъдем след около час. Последен поглед към връх Ястребец. Няма да може да погледнем към старата хижа Ястребец. В момента е в облаци. Всички ще бъдете в кадър по-отделно. Това е връх Ястребец. А под него е старата хижа Ястребец с червения покрив. Все пак сме края на месец юни 2013 година. Няма как времето да не се оправи. За момент се показа и пътя от Ястребец до хижа Мусала. Едно от най-приятните и лесни за минаване места. Ехо! От тук виждам много симпатични туристи. Има с раници, с чанти. Малко неудобно, но това е положението. За днес е най-лекият маршрут. В района на хижа Мусала ще бъдем 3 дни. Първият ден включва пътуване от Пазарджик до комплекс Боровец с автобус, след това кабинков лифт до връх Ястребец и оттам по добре маркиран път се отправяме за хижа Мусала. За днес програмата включва настаняване в хижа Мусала, след което при възможност, добро време, безоблачно и без дъжд, ще направим една разходка до Ситняково.
За утре е предвиден преход до връх Мусала, изкачване на балканския първенец. Групата се състои от 17 ученици от професионална гимназия по архитектура и строителство Пазарджик. Те са за трети път в планината, организирано целият 11 А клас. С тях преди 2 години бяхме заедно за първи път на Седемте Рилски езера. Там преживяхме 3 чудесни дни. Тази екскурзия ни накара на следващата година да бъдем отново заедно на връх Вихрен и района на хижа Вихрен. Там си обещахме да покориме балканския първенец, връх Мусала. Една година се изниза неусетно и ето ни отново в Рила, този път в района на Боровец, мусаленският дял на Рила. Утре ще бъде по-лесно. Всичкият този багаж, който в момента е в ръцете на младежите, ще бъде оставен на хижата, така че с малки ранички и храна за един ден ще продължиме към върха. Искам специално да отбележа и заслугите на класната ръководителка Стефка Алмаян, която набра смелост и да организира младежите. Много малко класни ръководители се наемат да организират такива мероприятия, да изведат ученици на 2000 метра над морска височина. Просто госпожа Алмаян заслужава адмирации. Ето ги двете хижи. Вдясно е хижа Мусала, собственост на Българския туристически съюз. Ние ще бъдем, която е пред нас, или така известната стара хижа. Това не са последните, това са първите. Останалите са много за тях. Това е гордостта на Българския туристически съюз. Пред нас е първата хижа Мусала, строена в началото на 20 век. В нея са отсядали именити българи Иван Вазов, Алеко Константинов. Зад нея е и новата хижа на БТС, която се строи от доста години. Невероятно тихо, слънчево и спокойно време в района на връх Мусала. Намираме се на хижа Мусала от 20 планинари от 11 клас на професионална гимназия по архитектура и строителство Пазарджик се отправят към върха за около 3 часа и половина. При нормални обстоятелства трябва да бъдем горе. Младежите от Пазарджик са за трети път в планината. Те имат посещение в района на Седемте Рилски езера. Миналата година изкачиха връх Вихрен. Там си дадох обещание да стъпят и на Мусала. Ето ни в района на 29 юни 2013 година.
Виждам много усмихнати лица, наспали са се. Най-вече наспани. За 2 часа и половина трябва да бъдем на заслон Леденото езеро, където ще направим малко по-голяма почивка преди атаката на върха. Дано времето днес да бъде с нас. Вчера в района имаше гъсти облаци. Стигнахме до района, но не успяхме да ги видим, да им се полюбуваме. Върнахме се. Снощи младежите имаха романтична вечер на огън край хижа Мусала. И ето ни на старта, 9 часа сутринта. А веднага след потеглянето от хижа Мусала следва много стръмен участък, почти 70 градуса наклон. След него ще попаднем в циркуса на Алековото езеро. Тук е място, където ще получим и първата криза, преди да се аклиматизираме. Дръжте се! Изкачваме как си искаме. Лекичко. Айде, не остана. Добър ден. Добър ден. Откъде сме? Дружина полска? No, Чешка. Чешка, окей. От Бърно. Праг, Прага. Ист, Puerto Czech Republic. Хижа Мусала. Пред нас новата хижа и Мусаленските езера. Не е това. Следващия. Връх Мусала се вижда все по-голям. Ние сме на около 30 минути от хижа Мусала. Пред нас е Алековото езеро. Навлизаме в циркуса на връх Мусала. От тук се вижда чудесно и луната в дясно от върха. Догони групата. Трябва да ги видим и какво излъчват. Дали умора, дали усмивки. Дали... Много е важен външния вид. Нали така? Да. Красиви. Оп. Айде да си. Идвам. Дай му зор. Ние зорбено и моделно. Говорим си за лавини и така. Не разбрахме откъде е момичето. От Росен. От Росена, от коя гимназия? Математическата. Добре. Това е голямото Алеково езеро. Без излишно напрежение. Вече сме в района на заслон Леденото езеро. Виждам групи, които вече се връщат от върха. Явно са спали на заслон Ледено езеро и са имали възможността да посетят върха в ранните часове.
А колко време сте в България? От юче. Колко? Юче сме дошли. Юче. Вчера. Вчера, да. Вчера. Къде отивате сега? Сега до София, па е дома. Просто един траверс тук. Да. Добре. Лек път ви желая. Ние отиваме. Ние отиваме на върха и се връщаме. Добре. Чао. Твоя екипа. Да. Браво! Ученици са мои. Ехо. И много здраве на математическата гимназия. Много е хубаво. И брати. Нали е хубаво? Екстра. С групата има и един бивш ученик на класната ръководителка Амаян, Иван от Стамболийски. Тук той се чувства в собствени води. Припомни си доста неща от ученическите години. От това място вече се вижда и заслон Леденото езеро. Заслон Ледено езеро. Отгоре чух и ехо. Част от групата вече са на заслона. От там до върха имаме по-малко от час. Пресичаме потока, който води началото си от Леденото езеро. Част от групата са доста назад. Вижда се там в основата на тези няколко преспи. Те са водени от класната ръководителка Стефка Амаян. По-нетърпеливите са вече на заслона и закусват, ехо махат и връх Мусала, който ни очаква с мълчан и тих, за сега поне. Не тръгвате ли? Добре, леко. Там виждаме, има и преспа, трябва да се пресича. Ми имаме един час нагоре още. Ще изчакаме другите. Нямаше да издържим докато с тия. Знаеш моите въглехидрати. Тук можеш. Сега ще влезем на писта. Няма. Ами намай си някъде, ти погледна ухама и не бъде. Някой иска ли? Не, благодаря. Аз си нямам. Ми ме облечи са нещо. Якото ми е Иван, който не знам какво е. Защото не знаеш, че прякора му е чипика. Чипика. Поне и двамата сме в червено. Тук те виждам. Да. Тук те виждам. Това на облаците. Поне и двамата сме в червено. Аз искате ли сандвича? Добре. Чакаме, ние сме жадни. Как сме в Доста захладнява в района на Леденото езеро. Тук е истинска зима. Виждаме, че езерото е замръзнало. Това е Леденото езеро. Целогодишно в този циркус се задържа сняг. Продължаваме към връх Мусала. Виждам, че някъде в подножието на върха има
преспи, които трябва да се пресичат. Доста е опасно и рисковано. Там ще преценим дали да минем по въжетата. Трябва да се местиш да живееш полив, не знаеш. Стъпихме на скалния ръб към връха Мусала. Това е зимната маркировка и зимната пътека. Алекови езера, голямото и малкото. И хижа Мусала. Че ще стигнем още повече. Здрасти. Как се чувстваме на тази вечерина? Супер, малко е студено, но настроението е супер. Идва най-страшната част. Идва най-лесната част. Да, бе. Ние преодоляхме толкова голямо разстояние и не се оплашихме. Тук направо се отказваме. Няма да се отказваме. Върха е до нас. Тук не остана. Какво ни остана, бе? Това била най-лесната част, да, бе. Не знам, какво сме връщаме. Сега не е задължително да се хваща за въжето. Встрани, вижте каква хубава пътека има по нея. Писна на живота ми. Само на нея да можем да се почваме. Много ли път остана? И след 20 минути сме горе. 20 минути и ние тук. Айде, с 20 минути. Час се катем за 20 минути срок носи. Няма да се скажи. Какво се стори? Няма нищо. Оф, кай честно. Това са най-трудният маршрут, избирате. Обичаме трудностите. Нали имаш едно? Човек, да. Това въжи, писля да го минава от едната страна, от другата страна. Сега да играем на ласта. Тук се уморяваме повече заради кислородното порядък. Това е зимната маркировка. Зимният маршрут от заслон Ледено езеро до връх Мусала. От хижа Мусала по пътеката към върха се вижда един нестикващ поток от туристи. Днес е събота, 29 юни 2013 година. Просто една неспираща редица се задава отдолу. Още миг и ще падне заветния хълм, както е казал един наш писател. Колко тази релса е огъната от лавина и от бурята. Страхотна сила. Движим се вече
30 минути по самият скален ръб. Пред нас е заслон Ледено езеро и самото Ледено езеро, цялото в лед. Пред нас е централна Рила. Това е и заветната цел. Последните 100 метра до връх Мусала. До тук всичко е нормално. Нямахме проблеми. По трасето следват снимки по протокол на триангулачната точка. Не сме уморени. Облаците заспуснаха, ама. Те ще избягат заради нас. Така. Добре, откъде сте? Ами, родом съм от Силистра, живея в Стара Загора в момента. Планинар сериозен си, личи ти Да, по фигурата. Добре. желание. Харесва ни планината. Малката дъщеря мина нагоре, другите са назад. Още трима. Кой колкото може. Да. Добре. С нея Окей. ама тя с по-бързо темпо. Благодаря ти. Приятен ден. И на тебе. Спомням си, когато бях на Седемте Рилски езера, за пръв път бях на такъв сериозен поход в планината. Беше ми доста трудно, но бях изключително щастлива. Мисля, че нямаше по-щастлив човек от мен, че бях на това място. Бях изключително ентусиазирана от природата и си обещах, че ще продължавам да обикалям в България и да откривам тези невероятни кътчета. Аз казвам Веселина Стоянова. За пръв път съм в Рила и много ми харесва и със сигурност ще дойда отново. Това е най-красивото място, на което съм била в целия си живот. И наистина ще дойда. Обещавам си на себе си. Съм много горда, че съм на това място. И че в България има толкова красиви кътчета, наистина. Добре, благодаря ти. Вихрен си спомням, че беше доста трудно изкачването догоре, дори ми се струва, че беше по-трудно, отколкото да се скача до Мусала. Наистина ми се стори доста трудно, но наистина отново си заслужаваше, когато се качиш на върха и видиш невероятната гледка, просто забравяш за всякаква умора и всичко се променя. Това слънце така силно предажи, че... Ай, гледайте отдолу как свети от града нещо лъщи, бе. Това са коли. Веселина Стоянова, намирам се на връх Вихрен. Тук е едно прекрасно място. Гледката, която се открива, когато се качиш на върха, е просто невероятно. Няма думи, с които да се опишат. Единственото, което можеш да направиш, е да дойдеш отново и да го видиш.
Намираме се на връх Мусала. Тук е много приятно. Радвам се, че успях да се изкатера и бих повторил. Тук, пак. Да. Имаше ли трудности така по пътя? Да, имаше. Да се откажеш или не? Не. Не. Твърдо? Тук? Да. Добре, Мите, благодаря ти. Къде се намираме? Как се чувстваш на Мусала? Намираме се на връх Мусала. Тук е много приятно. Много е красиво. Трудно ли беше? Не, Не е трудно. Мускулна треска нямаш. не, Ще идваш на екскурзионно летуване с нас? не знам. В Пирин. Има време. Да. Добре, добре, благодаря ти. Намираме се на връх Мусала. Аз съм на 8 години и тук много ми харесва. А как се казваш? Ивайло. Трите имена искам да ги чуя. Ивайло Петров и Йорданов Петров. Добре. Значи тук е красиво. Видяхте ли около върха какво има? Да. А в коя планина сме? Рила. Браво. Значи Мусала е най-високия връх на планината Рила и на Балканския полуостров. Добре, благодаря ти. Вие тръгвате, лек път ви желая надолу. Ние ще останем още малко с учениците и ще се видим, може би в септември, или? Хайде. Чао! Чухме мнението и настроението на най-младите членове на Дружество Незабравка. Те си тръгват към септември. Тази вечер няма да бъдат с нас на хижа Мусала. Ние ще останем и тази вечер. Предстоят интервютата с 11 А клас на професионална гимназия по архитектура и строителство Пазарджик. В момента сме в видео режим. Трети път се качвам така на уникални места в България. Значи първият път бехме на Сантериевски езера, втория път на връх Вихрен, сега сме на връх Мусала. Чувството е уникално и според мен всеки един българин, който се чувства българин, трябва да се качи на тези поне 3 места, защото това са известни места не само за България, а и за целия свят. Чувството е уникално и е страхотни гледки има, тъй като в момента се вижда абсолютно всичко. В смисъл планини, низини, езера. Страхотно е. Невероятно чувство. Имах голямо желание да изкача този връх, понеже е най-високият на Балканският полуостров. Имахме малко затруднения. Изкачвахме се по въжета. Беше малко трудничко, но съм удовлетворена, че успях да изкача върхът. От високо се виждаше всичко наоколо, всички планини, беше много красиво. Горе си направихме малка почивка. В планината научих, че трябва да си подготвен за метеорологичните условия, че не трябва да ходиш сам на планина, защото ако ти се наложи, в смисъл ако се затрудниш нещо, трябва да имаш подкрепа и някой, който да ти помогне. Както вчера се получи, когато бяхме на върха, при слизането имаше преспасня, която трябваше да преминем и сам не можеш да преминеш. Аз сама не успях. Имах голяма помощ от ръководителят и надолу също ни заваля малко дъжд. Беше доста хлъзгаво, камъните се хлъзгаха, но въпреки всичко успяхме да слезнем благополучно и много съм щастлива, че успях да изкача този връх. И много съм щастлива, че съм с класа и че дойдох тук. Пожелавам на всеки да дойде тук. Много беше хубаво. Чувството е невероятно да бъдеш на най-високия връх на Балканския полуостров. Мусала е прекрасно. Прекрасно е на Мусала.
Ами на предишните походи бях на Седемте Рилски езера и там беше невероятно просто. Не знам как да опиша чувството. Последните 3 години бях с класа ми на Рилските езера. За първ път бяхме на такова място и беше много красиво. След това бяхме на Вихрен, там също имаше много красиви места и гледки. И тази година отново на Мусала пак си прекарахме добре. Отгоре от върха гледките са много красиви. Беше малко трудно качването с малко хлъзвания и сини, но наистина си струва заради прекрасните гледки, които се виждат от върха. Много съм горда със себе си, че вчера успях да се изкача до най-високия връх на Балканския полуостров, връх Мусала. Чувството, когато се качиш на върха, е невероятно. Просто самата мисъл, че си на такава надморска височина, те побиват тръпки. Гледката е невероятна. Просто трябва да дойде да се види, за да усетиш какво е чувството. Просто няма обяснение. Последен поглед към най-високата точка на България, връх Мусала. Очаквани за Слънледено езеро и хижата. Тази вечер ще бъдем отново там. Приключихме с връх Мусала, а времето е доста студено, облачно. Около половин час бяхме тук, продължаваме към хижа Мусала. Пак ли по пътеките ще минавам? Разбира се. Цялото ще бъде сняг. По-добре на пътеката, отколкото по скалите. Преди малко по пътеката срещнахме пак пазарджикли, ротарианци. Да бе. И в момента в кадър са пак пазарджикли, много известни и спортисти. Семейството, ето го едно семейство. Я го снимам, това съм. Да. Обадим малко. Някои не са много очаровани. Някои не са много очаровани, че са със семейството. Някои не са очаровани. Такива моменти има. Има такива моменти. Вижте? Човек, ще не среща. И аз. Виж каква хубава група водим от Пазарджик. Ние са наши цял клас. Да, от сградото. Сградото атакуваме. От сградото. Значи с Алмаян. Стефка Алмаян, здрасти. Как се чувстваш на тази височина? На лъжето? Какъв е планът за днес? Планът до вечера в хотел Рила. В Боровец ще бъдете до вечер? Да, от Ротари сме. Да, добре. Успех нагоре. Видях познати лица. Няма да се отчаивате. Още малко зори има. И сте горе. По принцип на въжето не трябва много да разчитате, просто камъните трябва да държите и въжете от време на време. Оп, оп, оп!
Айде, не остане. Отдолу ще минеш по въжето мини, фани се за скалата отпред. Така. По-добре да не го ползваш много. А щеките не знам. Не са много в полза. Дай още малко. Виждам три смели момичета. Въобще не им личи да ги е страх. Ни беше страх нагоре. Откъде сте? От София. София. Чакай ни там! Чичи! Как беше снега? Чакай ни! Отново поглед към връх Мусала. Има жива верига от любители планинари, които искат да се докоснат до магията на върха. Отново имаме среща. Вен не стигна. А те беха бая здрави, беха ето очи копарят. Да, те знах, Бая здрави бе. голи там. Там ли искате студена вода? Къде е? Бачи, аз умирам от ти студена вода, са ли искаш? Ще трябва, че ние виж къде ти. А? Айде. Кажете се в пакети, гледайте му че мога. Ай, ще се видим после. Чао, чао. Значи, как е положението? Добре, всичко точно. И обувките си взе, а държаван не си взял ли? Де си взех държаван. Що не го взема там? Забравих. Добре. Добър ден, откъде сте? Случайно сме от Пазарджик. Членувате ли в някое дружество или просто само синдикално сте днес тук? Днес сме самосиндикално, но по принцип членуваме към дружество Незабравка, град Септември. Как ви се струва връх Мусала и времето днес? Днес времето е невероятно, то е с нас, променливо е, така както би трябвало да бъде на един такъв красив и най-висок връх в България и на Балканите. Така че съм много щастлива, че съм тук и се чувствам страхотно. До вечера какви са и плановете? За сега нямам никакви конкретни планове, но ще нощуваме в хижата Мусала. Ще се радвам да бъдем заедно. Ние сме също там, нашата голяма и хубава група. Виждам едно също За нас ще бъде удоволствие. свежо лице за тебе. Надявам се да е турист и да спомене нещо пред камерата. За първи път Откъде е туристката? носа си книжки да подпечатвам, върхове и за Мусала. Сега за първи път ще се подпечатвам. Ето вижте, това са... За първ път ли сте на Мусала или и друг път сте идвали? Така, ето. Многократно съм била, но за първи път ще сложа печат. Знаеш ли къде да го намериш печата? Знам, че горе имаше печат и хората си го слагаха сами. Не разбрахме откъде си и как се казваш. Аз съм от ТД Незабравка. Град Септември. Лилия Иванова. Звучи ми познато име. Тъй. Ще се поровим из интернет Поровете се. за малко повече информация. Пожелавам ви... дума. Какво ще ни пожелаете? Ние ще сме горе на върха на станция. Хубаво време ви пожелавам. Времето сме го поръчали, Деко. Имате дъждобрани, нали? Не, ние сме поръчали хубаво време и сме дошли да раздухаме облаците. Добре, пожелавам ви успех нагоре. Благодаря. Такова е времето на 30 юни 2013 година в района на хижа Мусала. Часът е 9. Учениците от професионална гимназия по архитектура и строителство се стягат за преход до лифта на Ястребец, откъдето се прибираме за Пазарджик. Невероятно време за средата на лятото.
в района на връх Мусала. Има гъсти облаци, вали сняг. Всеки момент снегът ще премине в дъжд. Младежите са нетърпеливи, станали са рано и дават зор да тръгваме. Ще изчакаме още малко. Мъглата се засилва. Ще трябва да изчакаме. Вчера беше слънчево, започна да вали дъжд. Днес сутринта ставаме. Сняг. Много сняг. И в момента продължава да вали. Така че, ако някой е решил да ходи на планина, винаги трябва да е подготвен за метеорологичните условия. Времето доста ни изненада. Не бяхме толкова подготвени за снега, който заваля тази сутрин и вчера при връщането от върха. Но все пак емоцията си заслужава и много дълго ще запомним тези моменти. Именно времето ще остане, нашите спомени ще останат по-интересни. Всеки един българин, който се чувства, че е свободен, че си обича държавата, трябва да дойде до тези 3-4 места. Това трябва да дойде задължително на връх Вихрен, на Семтеровски езера, на връх Мусала и на връх Ботев, тъй като това са национални исторически места. И също така благодарим за страхотното отношение на нашата класна, която благодарение на нея се качихме на тези 3 места, живи и здрави, и сега ще се качим на 4-то връх Ботев, живи и здрави отново. А казват, че няма нищо по-хубаво от лошото време. И се прави. Невероятно време за началото на лятото, 30 юни 2013 година. Типична снежна обстановка, вали обилен сняг, премесен с дъжд. Целта ни е лифта на връх Ястребец, откъдето се прибираме към Боровец. Беше много хубаво. Благодарение на нашата класна дойдохме на връх Мусала и на другите места, където сме ходили, и е прекрасно. Просто и благодарим от името на целия клас, че е завел на такива прекрасни места. За хората на моята възраст бих им препоръчала да дойдат тук, да видят каква е красота, природата, чистият въздух и да изкачат връх Мусала, защото е прекрасно. В 11 клас съм. Предстои ми другата година да завърша и да продължа с образованието си, но се надявам да имам възможности да пътувам и да разбирам.
Thank you.